И съм забил на тази страница 19 и се чуда как да продължа, Георг. Викам, нямаше, гледам някаква енциклопедия, как големите умове на науката, на космологията са го описали. Отварям една енциклопедия, търся аз къде е 19, бам, 19, боже, много ми е набито това. Къде е тази ентропия? Отварям страница 19 в енциклопедията, обяснява за ентропията. Обаче пак сложно. Свалих си едно филмче на един физик, колко се казва, британец, много я гледал ли си го? Да. Сигурен съм. Отварям си го това научно-популярно филм, защото там визуализират. Аз обичам чрез видеа, нали, занимавам се с видеа. И той разказа нещо много просто. Ентропията е, когато човек създаде един замък от пясък на плажа, както в Бургас много често се случва и всеки от нас го е правил. Вятъра, вълните, всичко го разрушават. Това е ентропията и на мен много ми хареса този пример. И си паузнах видеото. Гледам 19-та минута от това е ентропията. И това 19 ми се наби. После почнах навсякъде да го виждам. На номерата на колите, на апартаментите, номера на улици и все 19, обаче 2019 така почти една година до 2020 пандемията се изкара с 19. И един ден преди година и половина вече... По-скоро две. Две години, защото играта не се създава от днес за утре, работиме 2 години. Ми звъни Георг, с който правихме подкаст. Георг е актьор, между другото. Може малко аплодисменти за Георг? Той е гледал Пулса на танца. Пулса на танца, той е главен и танцува много. Ще направиш ли един танц? Аз. Двамата, ако искаш, може. Да, едно танго, ако ни пусне. Да, няма проблем. Да, звъни ми Георг, вика, имаме нещо, къде трябва да говорим с вас, с тебе. Ще дойдем с един приятел Димитър, дойдоха в офиса, седнахме и започнаха да ми разказват за игра, концепция, как мислят, едно табло нарисувано, беше кръгло тогава, после стана както и да е. И викам, стигнахме до името. И Слави, ние имаме идея. И идеята им е 19. И аз като го чух това, викам, край няма, това няма случайни неща. Няма, абсолютно съм сигурен, че няма случайни неща, нали? Няма. И викам, това ще не знаех играта как ще направим, имаше толкова много работа, приложения измислихме да правим. Обаче като ми казаха 19, аз знаех, че трябва да я направя. И ето ни тук в Бургас вече представяме нашия голям проект. И всеки от нас има история с това 19. Аз сега ви представих моята, Георг набързо ще разкаже неговата за 19 и Митко също. Така че всеки от нас и накрая ще ви кажа едно нещо друго, където трябва да внимавате, но айде, че много се разговори. Георг, разкажи сега твоята история с 19. Аз ще гледам максимално събрано да го разкажа. Както Слави каза, аз съм актьор, посредствен актьор и продуцент. Ма не посредствен продуцент. Още по-посредствен продуцент. И снимахме един филм, който аз продуцирам, респективно нямаше никакъв бюджет. И беше зима, много студено. И една вечер, нощни снимки към 2-3 часа през нощта, имаше някаква пауза, имаше един час, който аз нямах никакво участие. И влязох в една кола на един човек от екипа, някакъв голф мисля, че беше. Влязох да се стопля малко. Защото не си осигурил печки. Защото не съм осигурил печки, да. Защото няма пари. Защото няма пари, както и да е. И влязох в колата и съм се унескал да заспя. Това е към 2-3 часа през нощта. И започвам да сънувам. И абсолютно от никъде сънувам, че съм в Дубай или в Саудитска Арабия. Имаше много такива шейхове с бели костюми. И аз бях там да представя игра за пръв път. Аз, в живота нямах идея тогава за игра, но в съня си имах бордова игра, която беше някакъв тотален хит, бестселър и бях на някаква подобна сцена като тази, само че вместо дечица имаше шейхове пред мен. И аз се представям играта, всички са жестоко, гениално, кефят се и ме питат как се казва играта. И в съня си играта ми нямаше име. И в този момент чух като глас отгоре, някой каза 19. И аз казвам 19. Шейховете се кефят, и аз се кефя. И в един момент обаче сънят почна да се размива и аз се събуждам. И се събуждам и този глас отгоре продължава. 19, 19. А аз вече съм буден. И леко се притесних. Впоследствие се оказа, че асистент режисьора стои и крещи. Снимаме сцена 19. Георг, къде е сцена 19? И оттам е идвало това повторение на 19, но така дойде идеята за заглавието
След което Слави, както каза, като чу, че ще се казва 19 играта, директно се съгласи, но сега той ще разкаже и третата част от историята. Ами, то се получава малко като ретроспекция. Аз всъщност нямам никаква история с шейхове и с физици. Аз бях Гаджета имаш. с гаджет. Не, защото тук е приятелката ми. Извинявай. Аз бях на едно куиз събитие в София, супер обикновено. За първи път ходих на такова събитие. И готин бар, една така приятна водеща. Избавлявахме се цяла вечер с приятели. Приятна водеща. И се прибрах вкъщи с много така приятна емоция от това събитие. Много ми хареса. И седнахме с приятелката ми и аз си казах, дай сега да намерим какво да играем вкъщи. Това е супер яко, дай да намерим, нали, нещо подобно. И влезнахме и започнахме да търсим, нали, някакъв такъв подобен вид куиз игра, но нямаше. И всъщност така се роди моята идея да създадем играта 19 от една просто приятна вечер. Аз имам един апел, винаги го казвам на всяко едно събитие, което сме били до момента. Всички знаем това приятно чувство, когато сме с приятели и обсъждаме конкретна тема и ние сме така по-запознати с конкретната тема. Винаги е едно много приятно чувство да знаеш повече. Тази игра това ви дава и причинявайте си го по-често. Благодаря ви. Благодаря, моля малко аплодисменти за Митко и Георг.